вечер, България! Честита баба Марта! Да сте бели, червени, румени и засмели. Аз съм Олин Горанов. Не поглеждайте часовника. Часът е 19 и започва предаването Последния печели. В следващия час до новините ще се позабавляваме заедно с подбрани въпроси за вечерната ни умствена гимнастика. Ето го и първия. С виртуозните си изпълнения на кой инструмент е известен? Карлос Сантана. Хайде да играем Последният печели. С голямо удоволствие посрещам действащия шампион Последния печели, Славена Колева. Добър вечер, Славена. Здравейте. Добре дошла при нас отново. Как си? Добре. Готова за нови подвизи? Надявам се. Я да видим кои са днешните опоненти за победата в този епизод. Срещу теб се изправя Павел Каназирски. Добър вечер, Павле. Добре дошъл. Здравейте, господин Горанов. Аплодисменти за третия играч в този епизод. Неговото име е Йордан Йорданов. Добър вечер и добре дошъл, Данчо. Добър вечер, добре заварили. Аплодисменти за четвъртия играч днес. Неговото име е Свилен Илиев. Добър вечер, Свилене. Добре дошъл при нас. Да започнем с Павел. Павка, какво трябва да знаем за теб? На 58 години съм, от Пловдив, със строителство се занимавам и реших да пробвам себе си. Какво очакваш, че ще се случи днес? Ще успея да приборя страха си да се ева тук. Това е най-голямата борба и дано днес спечелиш ти. Павка, аз ти пожелавам една забавна преди всичко и много успешна игра в днешния епизод. И така да построиш мощчето, че да те отведе право в трети кръг. Данчо, какво трябва да знаем за теб? 43 години съм, от село Дреновец, Видинско. Живея от 24 години в София. Женен с едно дете, син на 11 години. Началник, когато съм в голяма българска компания за строителна техника. Това е. Добре. Вие може си бъдете полезни с Павката. Разбира се. До кой кръг си мислиш, че ще стигнеш в днешната игра? Надявам се да победа. Съм един от победителите. Само така. Аз ти пожелавам забавна и успешна игра в днешния епизод и да се срещнем в трети кръг. Благодаря. Свилене, каква е твоята история? Какво трябва да знаем за теб? За мен е живея във Варна, семейен, две деца, работя в чужбина. Повече време си в чужбина или повече в България? Ами повече време така се налага, повече време съм в чужбина, но насякъде. Но си идваш удоволствие, надявам се. Пожелавам ти успешна и забавна игра и да се срещнем в трети кръг. Сега да ви представя нашия действащ шампион, Славена. Да те помоля да направиш ти една визитка за днешните играчи и нашите скъпи зрители. Славена, на 25 години. Родена съм в София, но също имам рода в Дреновец. Охо! Колко е малка България. Баба е от там. Ма и аз си имам рода в Дреновец. После ще си говорим за тези неща. Така че, родена и израснала в София, попътувах малко в чужбина, поживях там, сега се върнах, пробвам различни сфери на реализация тук и все пак се интересувам, както казах и вчера, от пътуване, животни, куизове, придобиване на нови знания и това е. Кажи ми, какви са ти впечатлението от първото ти участие, Славена? Ами, доста добре, естествено, доста по-предразполагаща обстановката, отколкото предполагах и също съветвам колегите да не се притесняват. Изглеждат като еродирани хора, така че да покажат знанията си. Няма да боли. Да. Така че приятна игра на всички. А сега да разберем кой ще отвори днешният епизод. Кой ще отвори играта. И това ще направи този от вас, който ми даде верен отговор на въпроса, който обикновено в началото на предаването аз задавам на нашите любими зрители. Ето го и днешния въпрос. С виртуозните си изпълнения на кой инструмент е известен Карлос Сантана? Павка. Китара. Класическа китара. Китара е верен отговор и Павката получава правото да отвори днешната игра. Уважаеми играчи, време е да ви представя сферите на познание за първи кръг. На почашка, гимнастика, Гърция и патрони. Павка, интересни сфери, нали? Да. Коя ще е първата? Да видим патрони за 20. Добре, патрони за 20. Ето го въпрос. В кой български град
се намира католическата катедрала, чийто патрон е Свети Лудвик? Свилене? Раковски. Добра посока, добра логика, но грешен отговор. Не е там. Втори, трети и четвърти шанс. Славена. Чипровци. Чипровци не е верният отговор. Така че трети и четвърти шанс. Къде ли е тази католическа катедрала, която носи името Свети Лудвик? Данчо? Във Варна. Ти залагаш на Варна. Не е във Варна, Павка, всичко е в твоя ръце. Пловдив. Пловдив е верният отговор и първите 20 точки влизат в синята банка. Свети Лудвик е френският крал Луи IX. Катедралата, носеща името му, е построена през 50-те години на 19 век и е една от най-големите у нас. В нея се намира и първия в България орган. През 1931 година пожар уврежда силно храма, но в последствие е възстановен. Там са положени и тленните останки на княгиня Мария Луиза Борбон Пармска, първата съпруга на княз Фердинанд I. Павка, следващ избор. На почашка за 20. А, добре, на почашка по 20, разбира се. Ето го въпроса. В кой град през 1923 година избухва бунтът, останал в историята като бирения пуч? Славен. Мюнхен. 20 точки в шампионската банка. Берен отговор. Опитът за преврат, предвождан от Ерих Лудендорф и Адолф Хитлер, се случва в нощта на 8 срещу 9 ноември. Наречен е така, тъй като започва от една от най-големите пирарии в града. Опита се проваля, а Хитлер е осъден на 5 години затвор, от които излежава около 9 месеца. Славенче, следващ избор и за колко точки? На почашка за 40. Оставаме в същата сфера. Добре, ето готов въпрос. В кой американски град се развива действието на сериала Бар на здраве? Славена? Ню Йорк. Не е Ню Йорк. Втори, трети, четвърти шанс. Данчо. Град Тенеси. Грешен отговор. Така, Павка, Свилен, кой от двамата ще се пробва? Свилене. Майами. Не, Майами. Павчо, ти си. Филаделфия. Добре, ще даме един жокер. На Ист Косте, на източния бряг. На тия 40 точки влизат в моята банка. А Бар на здраве, Cheers, е в Бостън. Действието се развива в Бостън. Сериала започва да се излъчва Съединените американски щати 1982 година и реализира 11 сезона. Той е сред най-рейтинговите продукции за времето си. И е носител на множество отличия, като само наградите Еми, които получава, са 28. След Бар на здраве, на къде, Славенче? Гимнастика за 40. Да направим малко гимнастика. Добре, ето готов въпросът. В кой град се провежда международният турнир по художествена гимнастика Жулиета Шишманова? Свилене. София. Не в София. Втори, трети, четвърти шанс. Славена. Бургас. Ми да, точно там е. 40 точки в жълтата банка. Жулиета Шишманова е родом от Несебър. Рано се отказва от спортната си кариера и се отдава на треньорска дейност. Като тя е считана за създателка на съвременната българска школа в художествената гимнастика. Нейни възпитанички са Нешка Робева, Мария Гигова и Румяна Стефанова. Продължаваме с Славена напред. Гърция за 40. Гърция. Кой гръцки поет е носител на Нобеловата награда за литература за 1963 година? Свилен. Никос Казанзакис. Добър опит. Грешен отговор. Втори, трети, четвърти шанс. Подарявате ми 40 точки. Приемам с удоволствие. Благодаря. Верният отговор тук е Георгио Сеферис или Йорго Сефериадис. Роденият в днешен Измир автор е считан за един от най-значимите гръцки поети на 20 век. И така, Славенчи, остане един последен топ въпрос. И да го отворим. Добре, айде патроните за 40 точки. Готови ли сте? В коя империя през 1730 година
избухва въстанието на патрона Халил? Павле? Павка, ти си? Османската империя. Османската империя. Честито. 40 точки в синята банка. Току-що се изравни със Славена. Албанец по народност, патрона Халил се възползва от поражението на империята от Персия и оглавява въстание в Цариград, което слага край на така наречената епоха на лалетата. А Павката избира следваща сфера. Гимнастика за 20. 20 точки. Кой руски певец изпълнява песента «Сутрешна гимнастика»? Павка. Висоцки. Владимир? Висоцки. Да. 20 точки в синята банка. А помниш ли как звучеше тази песен? Много добре помня, не мога да изпея. Если вы в своем квартире лежте на пол 3-4, начинается гимнастика. Браво, Павка. Павка, следваща сфера е за колко точки? Нека бъде 20-ката в Гърция. 20-ка в Гърция. Добре, ето го и въпроса. Кой е режисьорът на филма «Погледът на Одисей» с участието на Харви Кайтел? Славена. Пак научкам с Никос Казанзакис. А, бравото е твое, няма проблем. Грешка! Втори, трети, четвърти шанс. Добре. Да не ми мъча. Прибирам тези 20 точки. Верният отговор тук е Тео Ангелополос. Или Теодорос Ангелополос. Големият гръцки режисьор, сценарист и продуцент е носител на десетки кинонагради. Включително и голямата специална награда на журито от фестивала в Кан за филма «Погледът на Одисей». След Гърция на къде? Отново Павката е на ход. Слушам те. На почашка за 10. Пак на почашка. Добре. Няма ли да ни дойде много? Мина здраве тогава. 10 точки звучи така въпрос. Кой актьор изпълнява ролята на Андрей Бончев в сериала «Вина»? Павка. Михаил Билов. Верен отговор, още 10 точки в синята банка. Гледайте в неделя от 21 часа по БНТ 1, защото предстоят два специални епизода, които ще разкажат началото на Маркова изба. Действието се развива между 1922 и 1941 година. Като за да пресъздаде автентичната атмосфера на миналото, творческия екип на сериала избира Курдопуловата къща в Мелник. Най-голямата възрожденска къща на Балканския полуостров. Така, отново Павката е на ход. Павка, пак ли на почашка или гимнастика? Не, на патрони. 10. Пак се връщаме на патроните. Добре, ето го въпроса 10 точки. Кой актьор изпълнява ролята на убиеца с кодово име Калинка в филма Bullet Train, убийствен влак? Славена. Брат Пит. 10 точки в жълтата банка. Верен отговор. Кой актьор изпълнява ролята на убиеца с кодово име Калинка в филма Bullet Train, убийствен влак? Твърди се, между другото, че брат Пит е изпълнил сам 95% от каскадите във филма. Славена избира следващата сфера и за колко точки? Нека продължим с Гърция за 10. Добре, отиваме в Гърция за 10. Ето го и въпроса. Данчо, свирене тук ли сте? Тук сме. Така. С кой отбор Александър Везенков, Славена? Панатинайкос. Как Панатинайкос? Грешен отговор. Втори, трети, четвърти шанс. Не искате въпроса до край. Данчо, слушам. Олимпиакос. Олимпиакос. Е верен отговор. 10 точки. Най-накрая добре дошъл в играта. С кой отбор Сашо Везенков достигна до финал в баскетболната Евролига през 2023 година с Олимпиакос? Българският национал и неговият отбор загубиха финала срещу Реал Мадрид с 78-79. Инфаркт на разлика. Но въпреки това, Везенков бе определен за най-полезният играч в Евролигата през целия сезон. Следващ избор. Гимнастика за 10. Хайде още малко гимнастика. Колко световни титли има Мария Петрова? Свилене. 3.
Три хубаво число. И ти носи 10 точки, верен отговор. Тя е втората българска гимнастичка след Мария Гигова, която има 3 световни титли. Става абсолютна световна шампионка през 1993-та в Аликанте, а през 1994-та в Париж и през 1995-та в Виена. Освен това е двукратен европейски шампион и 2 пъти е участвала на Олимпийски игри. Аплодисменти за Мария. И така, с Свилен започваме да затваряме сфери. Коя ще е първата? Отзад напред, патрони. Патроните. Добре, ето го въпрос за 5 точки. На кой поет със стиховете тя е бронирана здраво в градите? Павка. Никола Овцаров. Аплодисменти за Павката. 5 точки в синята банка. Как продължава стихотворението? Тя е бронирана здраво в градите и бронебойни патрони за нея няма открити. Браво, Павка. Това е първото стихотворение от стихосбирката Моторни песни, която излиза през 1940 година. А това стихотворение се казва как? Вяра. Павка, следваща сфера. Гърция за 5. Добре, затваряме само сферата Гърция. Ето го и въпрос. Кой е най-големият гръцки остров? Свилене? Тасос. Грешен отговор. Втори, трети, четвърти шанс. Славена. Крит. Верен отговор. 5 точки в жълтата банка. Той е с площ 8336 квадратни километра и се намира в източната част на Средиземно море. Славена, следваща сфера за затваряне. Гимнастика за 5. Гимнастика. Добре. Ето го и въпроса за 5 точки. Кой българин е първият гимнастик? Взел участие Славена. Йордан Йовчев. 5 точки в жълтата банка. Какво той? Е взел участие на 6 олимпиади. Точно така. Кой българин е първият гимнастик, взел участие на 6 олимпийски игри? Големия Данчо Йовчев. Така че, усмети за Данчо Йовчев. Да видим какво се случва в края на първи кръг. Павката е начало с 95 точки. Следвана от Славена на второ място с 80. Трето и четвърто си делят Данчо и Свилен с по 10 точки. Едни 5 точки са в играта, момчета. Кой от вас обаче ще прави компания на Павел и Славена във втори кръг? Ще разберем, разбира се, веднага след рекламите по Българската национална телевизия. Останете с нас! Сферата е на почашка. Точките са 5. Я да видим сега дали Данчо или Свилен ще си ги приберат тези 5 точки. Последен въпрос за първи кръг. Кое стихотворение на Христо Ботев започва с думите тежко, тежко вино дайте. Славена. Механата. Верен отговор. 5 точки са в шампионската банка. Стихотворението е публикувано за първи път през 1873 година в вестник Независимост с 3 звездички вместо заглавие. Впоследствие излиза в стихосбирката песни и стихотворения от Ботюва и Стамбулова, където вече е озаглавено в Механата. Така, за втори кръг поемат Павката и Славена. Сигурно да видим обаче кой ще им прави компания. Данчо, Свилене. Сега идва най-приятният момент. Ще играем дуспи. Този, който ми даде верен отговор, печели виза за втори кръг. Готови ли сте? Да. Коя е първата жена премьер в нашата история? Свилене. Ренета Инджова. Това е верен отговор и Свилен си спечели място във втори кръг. Аплодисменти. Данчо, какво стана? Къде си изгуби? Закъснях с натискането. Случва се. Надявам се, си тръгваш с приятни хубави емоции от нашото студио. Разбира се, всичко беше перфектно. Надявам се след време отново да се видиме. Аз ти благодаря, че беше при нас. Искам да ти изпратя с аплодисменти и да ти пожелая още много бъдете нещи. Приятна и хубава вечер от мен. Довиждане, Данчо. Мотивирай ме да се запиша, да вземат моите знания до къде са, могат да постигнат, до какво ниво съм в тази игра. Е да видя другите участници колко знаят.
И най-вече за мен си да знам до къде мога да стигна. Останахте трима скъпи играчи, а това означава, че сме в началото на втори кръг. Представям ви и нашите серии на познания. Принцеси, игри, музикални филми и наука. И тъй като Павката е с най-висок резултат, той получава правото да открие играта във втори кръг. И както добре знаете, всички въпроси аз ще ви задам на нашата видеостена с помощта на видеоматериали от фонда на Българската национална телевизия. И така, Павка, коя ще бъде първата сфера и за колко точки? Игри за 50. Игри? Добре, хайде да поиграем за 50 точки. Колеги, моля видео. Играта е партньорска и лъжливи сигнали за заблуда не са позволени. Единствените позволени методи за обмяна на информация са тези от подадените анонси и от неподадените анонси. Но, примерно да си направим някакъв знак, да се почешем или да се изкашляме, както се е случвало в някои ситуации, е непозволено. Добре, Павка, слушам те. Спортен бридж. Спортен бридж. Безспорни 50 точки в синята банка. Коя игра с карти е призната за спорт? И то от Международният олимпийски комитет. Произходът на бриджа не е напълно изяснен, но подобна игра се появява в Константинопол още преди 1870 година. А почти същата игра се е играла в Гърция и преди това. А през 1999 Световната бридж федерация получава признание от Международният олимпийски комитет. Така, Павка, след игри, на къде? Нека да зададем 80 същата игри. Сфера. Да. Добре, ето го и видеото. Колеги? Венци Кисьов, Минчо Събев, Енчо Халачев. Хората, които те определят като да, актриса хора. И като творец. Кой пръв запали искрата? Кой? Минчо Събев. Колкото и странно да звучи. Същото е при мен. Този прекрасен човек ме откри, когато бях в първи клас на така наречения подбор за студията на Венци Кисьов. И... Аха, Минчо Събев те откри, отиде при Венци. Коя е водещата на предаването извън играта, която видяхте в откъса? Славенче. Мисля, че не беше тя, но все пак Мира Добрева. Да, не беше тя. Втори, трети шанс. Стремително летят тези 80 точки към моята банка. Тук верният отговор е Люба Пашова. Освен журналист и водещ, Люба е и актриса. Завършила е ВИТИС и има много театрални роли, на които, между другото, си е партнирала с актьори, като Георги Калоянчев, Невена Коканова. В откъса видяхте и актрисата Деси Бакарджия. Отново мисля, че Павката е на ход. Музикални. 50. Добре, музикални филми. Ето го и видят. Режисьор на лентата е Майкъл Грейси. Освен Хю Джакман, в главната роля ще видим още звезди като Мишел Уилямс и Зак Ефрон. This adventure is rather bizarre. People are fascinated by the unusual and the macabre. Okay. May I present the famous Irish giant? I'm not Irish. We'll work on the accent. Кадри от кой филм от 2017 година видяхте? Славена. На лучком с Цирк дю Солей. Грешка. Втори и трети шанс. Търсим заглавието на филм от 2017 година. 50 точки в моята банка. А верният отговор тук е Най-великият шоумен. Филмът е вдъхновен от живота на легендарния шоумен Финиас Барнъм. Човекът, за когото се смята, че през 19 век е започнал да прави забавните шоу-програми такива, каквито ги познаваме днес. Саундтрака, между другото, на този филм набира огромен успех. И филма печели Златен глобус за най-добра песен. За This Is Me. Продължаваме напред отново с Павката. Музикални филми за 30. Музикални филми за 30. Добре, ето го и въпрос за 30 точки.
През 1979 година излиза и филмовата адаптация на мюзикъла, режисирана от Милош Форман, с участието на Трит Уилямс, Джон Савидж, Беверли Данджело и други. Сюжетът се завърта около срещата на новобранец от Средния Запад, чиято съдба се преплита с тази на нью-йоркски хипита на фона на войната във Виетнам. Така, Свилене, ти си на ход. Коса. Hair. Милош Форман. Това, което аз нямам. Верен отговор, 30 точки в червената банка. Да, въпросът звучи така. Кадри от кой филм видяхте? От Коса. Мюзикълът Коса дебютира на Бродуей през 1968. 11 години по-късно Милош Форман режисира филмовата му адаптация, която вече е добила култов статус. Когато филмът тръгва по кината в Чехословакия, родината на Милош Форман, хората се редели на опашка цяла нощ, за да могат да си вземат билети и да гледат тази лента. Продължаваме с Свилен напред. Следващ избор. Наука 50. Добре, отваряме и тази сфера. Ето го и видеото. Термометри с течност. Всички те имат резервуар, който е пълен с течност. Тя може да бъде живак или спирт. Продължението на резервуара е финна тръбичка, покрай която има деления. Скалата е различна в зависимост от това, за какво се използва термометър. Ето този медицински термометър може да показва от 34 до 42 градуса по Целзий. На колко градуса по Фаренхайт? Отговарят 0 градуса по Целзий. Славена. 32. Верен отговор, 50 точки в жълтото банка. Скалата на Фаренхайт е кръстена на физика Даниел Габриел Фаренхайт, който я предлага през 1724 година. Той е известен и с изобретяването на живачния термометър през 1714. Така, Славена, продължаваме с теб напред. Наука за 80. Добре, наука за 80, ето го видят. Галилей направил изследвания в областта на оптиката. Той изучавал лещите с цел да изобрети уред за далечно виждане. Скоро Галилей конструирал серия от телескопи. С тях той наблюдавал релефа на Луната и спътниците на Юпитер. Кой е най-големият спътник на Юпитер? Свилене. Ганимед. Ганимед. 80 точки в червената банка. Верен отговор. Кой е най-големият спътник на Юпитер? Открит от Галилео Галилей. И четирите най-големи спътника на Юпитер са открити от големия физик и астроном през 1610 година. В негова чест Ганимед, Калисто, Йо и Европа са наричани и Галилеевите луни или Галилееви спътници. Ганимед е единственият спътник в Слънчевата система, за който се знае, че има собствено магнитно поле. Доста са близки резултатите ви, скъпи играчи, което ме радва. Да видим как ще продължим напред, Свилене. Всичко е в твоя ръце. Да затворим наука. Добре, затваряме тази сфера. Ето го и видеото. Пред лъча светлина поставих стъклена призма. Наблюдавах какво става с лъчите, след като преминат през призмата. А, получава се нещо като дъга. Да, белият лъч се разделя на много цветове, които се преливат един в друг. Славена, отново ти си на ход. А това явление се нарича дисперсия на светлината. Има такова явление, да, но въпросът иска друг отговор. Така че ето го и него, за втори трети шанс. Кой от основните цветове на дъгата стои най-отгоре? Свилен. Черен. Черен? Да. Грешен отговор. Павка, всичко тъмно в твоя лице? Или лилав. Ти се лагаш на тъмно лилав или лилав. Ми това е трети грешен отговор. Тук верният отговор е червения. Въпреки че човешкото око вижда и много нюанси, се приема, че основните цветове на дъгата са 7 и са подредени според тяхната дължина на вълната. От най-дългата към най-късата. Червено, оранжево, жълто, зелено, синьо, индиго
и виолетово. Така, продължаваме отново с Свилен. Музикални филми. Да, добре, затваряме музикалните филми. Ето го видеото. In that moment, I watched that skinny boy transform into a superhero. To promote you, Mr. Presley. Така, Павка, слушаме те. Ще заложа на името на филма, макар че може би Елвис Пресли. Да, гръша залог, Павка. Втори трети шанс, ето го въпроса. Кой актьор изпълнява ролята Славена? Мисля, че се казва Адам Бътлър. Не се казва така, мила. Свилене, всичко е в твоя ръце. Нямам идея. Добре, 80 точки летят към моята банка. Благодаря. А, въпросът до края звучи така. Кой актьор изпълнява ролята на Елвис в едноименния филм от 2022 година? Славена, улучи фамилията. Но не е Адам, а Остин Бътлър. Филмът проследява животът на американската музикална икона от детството до превръщането му в рок и филмова звезда през 50-те години на миналия век. Той получи 8 номинации за Оскар, а Остин Бътлър спечели Златен глобус за своето изпълнение. Останаха 4 въпроса във втори кръг. В две сфери. И така, Свилене, отново ти си на ход. Принцеси или игри? Принцеса да отворим с 50 точки. 50 точки? Да. Ето го видеото. Никол Кидман и Тим Рот играят главните роли. Те, разбира се, присъстваха, минаха по червения килим. Никол Кидман, Майкъл Карвен обляска в ролята на принцеса Грейс Кели. Алфред Хичкок също е сред персонажите на филма и филма, мисля, че ще бъде вълнуващо преживяване не само за киноманите. Принцесата на коя държава играе Никол Кидман, Свилене? Монако. Браво, верен отговор, 50 точки в червената банка. Принцесата на коя държава игра Никол Кидман в откъса? Грейс Кели играе в 11 пълнометражни филма, преди да изостави холивудската си кариера и да се омъжи за принца на Монако Рение III. И така, Свилене, следващ избор. Принцеси 80. Добре, ето го въпроса. Обявиха годежа си през 2017, но сватбата беше отложена заради таблоиден скандал, в който попадна семейство Комуро. Заради силния медиен интерес, принцесата получи посттравматично стресово разстройство, а годеникът и замина за Съединените щати. Днес бракът им вече е факт, без бляскава сватбена церемония и празненства. След подписването двамата за кратко се срещнаха с журналисти. В Токио имаше протест срещу брака. Коя японска принцеса загуби титлата си, след като се омъжи за мъж без благородническо потекло през 2021 година, Славена? Пак налъжквам Сакура. Грешен отговор, Славенка. Втори, трети шанса. Добре, ще прибирай тези 80 точки, да не ви мъча. Името на тази японска принцеса е Мако. Мако е най-голямата внучка на император Емеритус Акихито. И между другото, племеница на настоящият император Нарухито. И според японския закон, жените с благородно потекло, които се омъжват за хора без потекло, са принудени да се откажат от кралския си статут. Свирене, последни два въпроса. Принцеси или игри? Продължавай принцеса, докато уцелим нещо. Добре. Имаш само един шанс още в принцесите. Ето го и последното видео в принцеси. Е, разбрахте ли кой съм? Аз съм духът на лампата и ще изпълня всяко твое желание, господарю. Можеш ли да ме ожениш за принцесата? Няма нищо по-лесно от това, господарю. Славена, слушаме те. Ясмина. Славена каза Ясмина. Изгреши. Втори, трети шанс, ето го въпроса. Кой герой си пожелава духът
от вълшебната лампа да го ожени за принцесата Свилене. Аладдин. Аладдин. Ми разбира се, че е той. 30 точки в червената банка. Кадрите, които видяхте, са от моноспектакълът на актьора Димитър Тодоров. Аладдин и вълшебната лампа. Това се случва в столичния куклен театър. Свилене е начало с 200 точки. На второ място е Павел с 145. Третото е за нашия действащ шампион Славена. Само 10 точки под павката. Едни 30 обаче са в играта още. Но къде ще отидат тези 30 точки, ще стане естествено ясно веднага след нашите реклами. Останете с нас, ако искате да разберете. Ето ни веднага след рекламите. Точките са 30, а сферата е игри. Я да видим сега дали Славена ще си спечели място в трети кръг. Ето го и последното видео за втори кръг. Има минимум двама участници. Всеки един от тях взима камъче, с което трябва да оцели очертанията на кутийките на цифрите. Играчът прескача кутийката с цифрата, на която е камъка, на един крак. Преминава през останалите цифри, обръща се и се връща на един крак, взимайки камъчето от цифрата, на която го е хвърлил. Участникът изгаря, ако стъпи с двата крака на цифра, на която трябва да е с един или настъпи линия. Тогава е ред на следващия. Ха, павката, слушам те. Ще заложа на играта дама. На играта дама. Дама. Аз залагам на 30 точки в синята банка. Помниш ли как се играеше дама бабка? Горе-долу. Не беше играй, много дама, нали? Една от най-играните детски игри. Навън. Славенка, за жалост, приключва играта. Какво се случи? Ами, опонентите знаят повече. Аз ти благодаря, че беше при нас. Надявам се, си тръгваш усмихната. Ти си вече в историята на нашето предаване като победител. Така че само напред и нагоре. Изпращаме да се аплодисменти, Славена. Всичко най-добро и приятна вечер. Благодаря ти. Чувствам се леко изненадана, че победих, но все пак имах късмет, може би, в първата игра. След това си така се убедих, че има още доста знания да придобивам. Но пък усещането е страхотно. Така че не съжалявам. Съветвам бъдещите участници да не се притесняват, да преборят страха от своите собствени очаквания в това предаване и просто да се явят, защото и самото явяване е вид постижение, пък вече победата винаги е възможна, така че съветвам всички, които имат желание, да се запишат и да участват. Е, скъпи джентълмени, добре дошли в трети кръг на последния печели. Павката е с 185, Свирене с 200. Което автоматично значи, че павката е в по-изгодната позиция, защото той ще избира сфери както за себе си, така и за Свилен. Да видим какъв двобой ще сътворите в трети кръг. Преди това обаче, я да видим сферите на познание за трети кръг. Симеон, понеделник, старост, Москва, слънчо, числа и цифри. И така, Павка, коя ще бъде сферата за теб и какво ще предложиш на Свилен? За мен е старост, Москва за опонента. Добре, твоята първа минутка в днешния трети кръг, сфера старост, започва сега. Кой връх е най-високата точка на Стара планина? Ботев. Верен отговор. Старото име на кой български град е Аполония? Несебър. Грешка, Созопол. Коя река дала името на известен парк в града, минава през Стара Загора? Коя река? Да. Тунджа. Грешка, река Бедечка. Името на кой български футболист носи стадионът в румънското село Стар Бешенов? Пас. Кой шотландец е автор на стихотворението Старата любов, превърнато в популярна песен? Пас. Княз на коя държава е бил Мешко III Стари? Пас. Коя българска певица изпълнява песента Стари мой приятелю? Лили Иванова. Верен отговор. Кой е художникът на картината Вавилонската кула от 1563? Пас. Кой е вокалист на групата Стари Муцуни при създаването й? Пас. Кои са режисьорите на американския филм Няма място за старите кучета? Клинт Иствуд. Грешка. Това беше 10-ти въпрос и слава богу каза грешен отговор след бипа, така че не мога да ти взема точки. Тук верният отговор е братя Коен. Доста пасове отиват при Свирен. Готов ли си? Името на кой български футболист носи стадиона в румънското село Стар Бешенов?
Ще да кажа емоция, но не. Ма говорим за български футболист. Да. За Христо Стоичков, свирене. Кой шотландец е автор на стихотворението «Старата любов», превърнато в популярна песен? Бърнард Шоу. Грешка. Робърт Бърнс. Да. Княз на коя държава е бил Мешко? Полша. Трети стари. Полша е верен отговор. Кой е художникът на картината «Вавилонската кула» от 1563-та? Неговото име е Питер Брюгел Стари. И последния пасовен въпрос. Кой е вокалист на групата Стари Муцони при създаването й? Васко Кръпката. Грешка. Георги Минчев. И така, свирене, готов ли си да тръгваме за Москва? Да. Твоята първа минутка в Сера Москва започва. Сега, кой съветски филм от 1980 година печели Оскар за най-добър чуждо... Това не вярва на сълзи. Верен отговор. Най-добър чуждестранен филм. Кой московски футболен отбор играе мачовете си на стадион Веб Арена? ЦСКА. Верен отговор. Коя група създава песента си Wind of Change след концерт в Москва? Pink Floyd. Грешка. Scorpions. Кое е най-голямото летище в Москва? Шереметьево. Грешка. Домодедово. Кой е най-големият оперен театър в Русия? Пас. Кой руски учен е патрон на Московския държавен университет? Ломоносов. Верен отговор. Какво животно е символ на Олимпийските игри в Москва през 1980-та? Верен отговор. Кой писател, роден в Москва, е авторът на «Престъпление и наказание»? Гогол. Грешка. Последната секунда. Фьодор Достоевски. Девети въпрос звучи така. По времето на кой владетел е построен храмът Свети Василий Блажени? По времето на Иван Грозни? И десети въпрос. Кой режисьор, роден в Москва, е брат на Андрей Кончаловски? Никита Михалков. Павка, само един пас идва при теб. Готов ли си? Да. Кой е най-големият оперен театър в Русия? Болшой театър. Верен отговор. Павка, отново всичко е в твоя ръце за вторите спринтове. Симеон, за мен число и цифри за опонента. Добре. Хайде да отворим тази сфера, Симеон. Твоята втора минутка в сфера Симеон започва. Сега, коя е сестрата на Симеон Сакскобургоцки? Йоана. Грешка. Мария Луиза Българска. Кой е авторът на книгата «Строителите на съвременна България»? Симеон Идакев. Грешка. Симеон Радев. Коя е столицата на българската държава по времето на цар Симеон Велики? Преслав. Верен отговор. Легендарен състезател и треньор в кой спорт е Симеон Варчев? Пас. В правителството на кой премьер, министър на финансите, е Симеон Дянков? Пас. На какъв пост е играл футболист номер 1 на България за 68 година Симеон Симеонов? Вартар. Верен отговор. Първият български пилот, летял над територията на България, е Симеон? Пас. В кой град е роден художникът Симеон Шивачев? Пас. Представител на коя иконописна школа е Симеон Молеров? Пас. Кой е композиторът на музиката на филмите Хан Аспарух, Цар и генерал и Черните ангели? Пас. Става дума за Симеон Пиронков. Това беше 10-ти въпрос. Свирене, готов ли си? Да. Сферата е Симеон. Ето ги пасовете. Легендарен състезател и треньор в кой спорт е Симеон Варчев? Баскетбол е верен отговор. В правителството на кой премьер, министър на финансите е Симеон Дянков? Пас. На Бойко Борисов. Първият български пилот, летял над територията на България, е Симеон. Симеон Петров. Петров. В кой град е роден художникът Симеон Шивачев? Пазарджик. Той е Бургазлия, в Бургас. И последния пасовен въпрос. Представител на коя иконописна школа е Симеон Молеров? Тревнянската. Грешка. Молерите. Банско. Така, 190 за Свилен. 145 за Павел. Преди втория спринт на Свилен. И така, Свилене, да посмятаме малко. Да смятаме. Твоята втора минутка започва в сфера числа и цифри. Сега, кой елемент е с атомен номер 1 в периодичната таблица? Водород. Верен отговор. На коя английска метал група е песента The Number of the Beast? Числото на звяра. Верен отговор.
От каква националност е режисьорът на филма 21 грама Алехандро Иньярито? Испания. Грешка. Мексиканец. Коя Софийска църква е била известна като Черната джамия? Пас. Кой изпълнява ролята на Джеймс Бонд във филма Човек живее само два пъти? Пас. Кой е режисьор на филма Тримата от запаса? Рангел Волчанов. Грешка. Зако Хевския. Кой е авторът на романа 100 години самота? Добре, тактично замълча. Авторът на 100 години самота е Габриел Гарсия Маркес. Кой християнски празник се чества 40 дни след Великден? Става дума за Възнесение Господне или Възнесение Христово, тъй наречения Спасов ден. Колко ъгъла има тетраконтагонът? Цели 40. И последния въпрос от твоята сфера. Колко на брой са учениците на Христос? 12. Колкото са и месеците в годината? 12. Два паса идват при павката. Готов? Коя Софийска църква е била известна като Черната джамия? Света Петка. Грешка. Свети Седмочистеници. Кой изпълнява ролята на Джеймс Бонд във филма Човек живее само два пъти? Шон Конъри. Верен отговор. Обратно 10 точки в Синята банка. 135 на 190 отново за Свилен преди финалните спринтове. Павка, отново всичко е в твоя ръце. Искаш ли победата? Искам. Направи печеливши избор. Да, да, но. Понеделник. Добре. За мен е слънчо, за колегата. Добре. Хайде да видим какво има в понеделник, Павка. Какво се случва в понеделник? Павка, твоята последна минутка в днешната игра започва сега. Коя американска група през 1966 година записва песента Monday, Monday, понеделник, понеделник? Битлз. Грешка. Mamas and the Papas. На кой наш дует е песента От понеделник няма шега? Пас. Коя актриса изпълнява ролята на Тони във филма Понеделник сутрин? Пас. В кой спорт се състезаваше съветският спортист Виктор Понеделник? Футбол. Верен отговор. От песен на кой изпълнител е цитатът? Понеделник сутрин, пачанга. Вторник сутрин, пачанга. Пас. В кой град се намира понеделник пазар, до който е издигнат паметника на Йоаким Груев? Пловдив. Верен отговор. Авторът на романа Закуска за шампиони, чието второ заглавие е С Богом черен понеделник, е... Кой е автора? Пас. Кои са авторите на романа Понеделник започва в събота? Пас. С какво име е известно ирландското въстание от 1916 година, избухнало на Велики понеделник? Това е девети въпрос. Това въстание се нарича Великденското въстание. И десети въпрос. Коя актриса бе водеща на предаването за българско кино Понеделник 8:30? Това беше Параскева Джукелова. Така, пет паса отиват при Свилен. Готов ли си? Да. На кой наш дует е песента От понеделник няма шега? Брате, реагирай. Верен отговор. Коя актриса изпълнява ролята на Тони във филма Понеделник сутрин? Това е Пепа Николова. От песен на кой изпълнител е цитатът? Понеделник сутрин, пачанга. Вторник сутрин, пачанга. Това е един от хитовете на графа. Авторът на романа Закуска за шампиони, чието второ заглавие е С Богом черен понеделник, е... Закуска за шампиони от Кърт Вонегът. И последния въпрос. Кои са авторите на романа Понеделник започва в събота? Нямам идея. Ени братя. И те се казват братя Стругацки. И така, 145 за Павката, 180 за Свилен преди финалния му спринт в Слънчо. Готов ли си? Да. Твоята последна минутка започва сега. Коя е най-голямата планета в Слънчевата система? Юпитер. Верен отговор. Част от коя община е курортът Слънчев бряг? Не се върх. Верен отговор. В коя държава се намира седалището на Цир Дю Солей? Канада. Верен отговор. А през коя година наблюдавахме последното пълно слънчево затъмнение у нас? Пас. Кой е режисьор на филма Империята на слънцето с Кришън Бейл и Джон Малкович?
Пас. Коя група, на която е член Петко Петков, изпълнява песента Слънчево момиче? Трамвай номер 5. Верен отговор. Кой е богът на слънцето в древногръцката митология? Хелиос. Верен отговор. Кой слой от земната повърхност поглъща по-голямата част от ултравиолетовите очи? Стратосферата. Грешка. Озоновия слой. Девети въпрос звучи така. През кой век се възкачва на престола кралят Слънце, Луи 14? През 17 век. 17. И десети въпрос звучи така. Какви са рожденото име и фамилия на изпълнителя на песента Слънце в очите ти, графа? Владимир Ампов. Два паса отият при павката. Готов? През коя година наблюдавахме последното пълно слънчево затъмнение у нас? 23-та. Грешка. 1999-та. И последния въпрос. Кой е режисьор на филма «Империята на слънцето» с Кристиан Бейл и Джон Малкович? Айде. Големия Стивън Спилбърг. Честита първа победа, сирене! Павка, ти как се чувстваш? Добре. Надявам се си тръгваш усмихнат от нашото студио. Но най-важното е, че ти си финалист днеска, което значи, че си победител. Аз ти изпращам съплодисменти, Павка. Благодаря ти, че беше при нас. Хубава вечер от мен. Всичко най-добро. Виждам. Направих си грешния избор на темите, липса на малко знания, нерешителност на бутона. Доста отговори имаше, които ги знаех, но не натисках от вълмях се. Това е в обща линия, но предаването е страхотно. Предразполагането на играчите е страхотно и хубаво е. Просто не стойте пред телевизора, елат се запишете. Как се чувстваш, шампионе? Добре. Очакваш ли такъв развой на играта? Не, изненадан съм от себе си във втори кръг. Винаги, когато съм гледал предаването, втори кръг ми е най-слаб, сега излиза най-силния. И не забрави, следващия епизод от Нова червената банка ще очаква и продължаваме напред. А това беше всичко от нас за тази вечер. Вие останете с програмата на Българската национална телевизия и по света и у нас. Аз съм Орлин Горанов и ви пожелавам хубава вечер.